Не се лишавайте от здравна грижа. Годината изтича, а вие все още не сте се възползвали от услугите на здравната каса. Пакетът се полага на всеки един здравно осигурен български гражданин и на всички деца и младежи до 18 годишна възраст. Ние вярваме, че здравата усмивка е ключът към доброто самочувствие и увереност. С помощта на здравната каса, Дентална клиника Кискиновис предлага достъпни и качествени стоматологични услуги, които ще направят усмивката ви по-ярка от всякога. Работейки в партньор с здравната каса, ние се стремим да предоставим достъпни и качествени услуги за всички. И така покриваме нуждите на нашите пациенти. Регистрирайте се при нас, за да се възползвате от пакета по здравна каса. Знаем, че здравето е на първо място. Посетете Дентална клиника Кискиновис и направете първата крачка към една по-здрава и хубава усмивка.